Хаджи Димитър Жив е той. Жив е. Там на Балкана потънал в кърви лежи и пъшка юнак с дълбока на гардирана, Юнак в младост и в сила мъжка. На една страна захвърлил пушка, а друга сабя натре Очи неят. Глава се люшка. Уста проклинат. Цяла вселена. Лежи юнакът. А на небето слънцето спряно, сърдито пече. Жатварка пее, не иде в полето. И кръвта още по-силно тече. Жътва е сега. Пейте, рубини, те с тъжни песни. Грей ти слънце в таз робска земя. Ще да загине и той юнак. В мъкни сърце. Тос, който падне в бой за свобода, той не умира. Него жалеят земя и небе, и природа, и певци песни за него пеят. Денен му сянка пази орлица и вълк му кротко раната ближе. Над него сокол, юнашка птица, тя се за брат за юнака грижи. Настане вечер, месец изгрее, звезди обсипят свода небесен, гора за шуми, вятър повее. Балканът пее хайдушка песен. И самодиви мотиви в бяла премена, чудни, прекрасни, песен поемнат. Тихо нагазят трева зелена и при юнакът дойдат да седнат. Една му с билки раната върже, друга го пръсне с вода студена, трета го в уста цело не бърже. И той я гледа мил за смена. Кажи ми, сестро, де караджата? Де и моята вярна дружина? Кажи ми. Пък ми ви се ми душата. Аз искам сестро тук да загина. И плеснат с ръцепа се и с песни хръкнат те в небесата. Летят е, добда усмнат и търсят духът на карачата. Но съм на вече. И на Балкана юнакът лежи, кръвта му тече, вълкът му ближе лютата рана и слънцето пак печели.